първо, човек, се раздвижиха статуите в парка. Обаче никой не забеляза. Много хора, бири, мири, шумотевица, музика, колелета. Няма какво толкова да му се впечатляваш. После жената от фонтана стъпи на левия си крак и вдигна десния. Сигурно я бил изтръпнал. То да стоиш 32 години само на един крак не е лесно. Не съм луд. Просто тя никога не беше виждала малкия хъм с дървото. След това пейките затропаха нервно под седящите хора. Повечето си помислиха, че има земетресение и хукнаха да бягат. Обаче точно в този момент алеите решиха да се разходят. Тези, които водеха минувачите надясно, всъщност ги отпращаха наляво, а тези, които завиваха наляво, изведнъж се озоваваха надясно. В суматохата няколко червея намериха смъртта си под гумите на два велосипеда. Беше адска какафония. Бях вече буден, ама не мърдам. Гледам пейките как подскачат странен казачок една срещу друг. Ало? Томи, човече, ти ли си, бе? Не съм те чул от години. Какво правиш? Как си? Да се видим? Да, може. Тази вечер. Какво? Да. Къде? Поркис... Не, бе, не го знам това. Ново ли е? От няколко месеца. Ага. А къде е? В парка. Кой? Борисовата ли? Там има много заведения, бе. Дюкс, бившето... Кой? Дюк? Не, бе, не се сещам това. Какво е? Имало една неделя, която все не идвала, а се била подготвила добре. Започвала с куклен театър. После минавала през кафе с приятели, после разходка, зяпане на витрини, спокойствие, усмивки, слънце. После обяд, после сладкарница, после кино, после среща, после бар, после легло.